Когато стигна 100 000 абоната, ще се блади съм розов. Затова, ако искате да ги стигна по-бързо и да ме видите розова и да съм тотално Барби, не забравяйте да се абонирате. Здравейте, аз съм Габинка и добре дошли в канала ми. Днескашното видео ще има Майнкрафт и вижте този прекрасен изгрев. Колко е уникален, нали? Много е красиво. Много е красиво. Това е базата ни. Това е овча поляна. Ако не знаете за какво става въпрос, виждате ли овцете? Предния епизод си започнах къща, в този епизод си да довърша, но преди това трябва да ви кажа, че промокод GABINKA19 е важила в OZONBG и може да вземете супер яки работи оттам с 10% намаление, точно така 10% намаление и освен това помагате страшно много на мен и канала ми по този начин. Тези слушалки, на тези слушалки ми направих ревю преди няколко видеа, може да го погледнете и ако не сте фенове на розовото, има ги в други цветове, така че всичко е точно. И виждате ли тази гледка? Не? Уникална е. Сега е време да слезем и да ви покажа какво се случва и долу. Реших така да си започна епизода от високо. Да се почувствам по-висока. И от този епизод ще бъде със съдействието на Готика и Steamway. Така ли? Like and subscribe. Да, не забравяйте да се абонирате за Готика и за Steamway, като виждате ли го това в момента върху което съм. Скоро Готика ще качи епизод, как се строи, така че избирайте да се абонирате за него. Това е лъжа, няма да направя нещо. Слизам, вижте колко е яко слизането. И сега обаче трябва много бързо да се изстрелям. Ай, не учих изхода. Много ма кефа тези асансьори. Знам, че сега откъде се излизаше от тази постройка. Розовото ми легло! Това е моето розово легло, аз трябва да го струша и да си го взема. Нашата е работа. Габинке. Да. Виждам те. Къде си? Защо си криеш? Гоблин така. И сега е време да отидем при моята мила къщука. С две липи отпред. Ой, колко са сладки пилет. Виждате ли моята къщурка? Моята мила къщурка. Уникална е. Уникална е. Супер яката. Не знам защо съм си оставила само едни стълбички. Ето така вече изглежда доста по-представително. Мисля, ей това цялото покрай къщата, между къщата и от градата да е с цветя. А за втория етаж, мисля да има стълбички. Да. Ето виждате ли, сега си слагаме стълбички. Ой, колко са сладки, хубаво изглеждат. Изглеждат уникално те. И мисля, че ще се получи много-много. Че прозорци. Прозорци. Защо? Какво не ми харесваш на прозорците? Аз не мога да разбера. Това прозорец вече е съсизан. Те са супер яки. Не, че да, може да изглежда готино, ако сложиш още един ред стълби да са двойни. Че така много. Те дървета ми пречат. Имам стълбички отстрани вече. Също ми изглежда много по-хубава. Сега, тук на втория етаж реших да има още една постройка, където може би ще ми бъде леглото. Не съм сигурна още къде да ми бъде леглото. Но със сигурност ще има още една стая, която ще започва обаче едно блокче по-навътре от предишната, от долната по-точно. И отново ще има супер големи и супер хубави прозорци. Само, че тази стая ще бъде по-малка, защото ще има и до нея... нея ще има... Първата ми мисъл дойде басейн. Не знам защо ми идва много басейн. Няма да има басейн, ще има градина. Вратата. Вратата, пази ли си я вратата? Да, пази си вратата. Вау, мисля, че съм изхвърлила някъде. А. Има врата. Добре. Прилича на стая вече. Ето тук има вратки. Някой ме стреля, ти ли ме стреляш? Ти въобще виждаш ли му навърха? А чак сега те видях! Аз изобщо не те отразявам, аз си стрия оградки. Аз защо имам да фанарам джип? Закарах до там. Ти се опитваш който иска да разбере върху какво съм се качил.
който гледах клипа в канала ми. Гадника ще сложи карта. Аж так села. Продължаваме да трупаме блокчета. Къде я? И тук на втори етаж, съответно, естествено ще има прозорци. Що не се правиш тераса? Аз си направих тераса. Да. Това е голяма тераса, там някакъв коктейл бар, ало. Да, направих си, как? Иди тук ще... Оле, как ще я да умра? Е, какво толкова? Какво толкова? До голямо. Кой ще плаче за теб, а? Ужас. Собствената ми жена. Вижда сравнително добре, мисля. Моята била къща. Ста! И по-лоши си виждал. Не е много мило да го кажеш. Можеш и да е по-зле. Можеш и да е по-зле. Ама поканиш да изпия едно кафе тогава. Да. Ай, година ми влезе в къщата, горе в стаята. И я прибих. Не още жива. Ужас! Махни се, гадина, от моята къща! Гадина! Гадна гадинка! Ам, брадва, трябва да си направя брадви. Оле, много нормален за тая гадини. Нощните гадинки. Ай! Къде си, бе? Идва! Тя се засилва! Готова е да нападне! И я ударих. Епичната битка с гадината. Пак я ударих. Още е жива, това на колко удара е? Няма готика да ме спаси. Трябва да се бия сама с гадната гадина. Бих я. Гадната. На ти гадино. На ти гадино. И вече имам и легло до прозореца розово. Колко е красиво, колко е красиво. И ще сложа и килимче. Оп, не да го. Килимче. Го сложа ето тук на втория етаж. До легло. За съжаление ми трябва още малко кремче. Но си направя още и целият ми пот ще бъде розов. В момента съм само за тази песничка. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Имам и розов тер. Розов. Ужас. А, между другото. Трябва да ви кажа нещо. Нещо много, много, много важно. Когато стигна 100 000 абоната, ще се бладисам розово. Затова, ако искате да ги стигна по-бързо и да ме видите розова и да съм тотално Барби, не забравяйте да се абонирате и да споделите на приятели, че Габенка се прави розова на 100 000 абоната. Да видим кога ще се ги стигна, да видим кога ще ги стигна, защото направих 90 000 и представете ли си 90 000? Аз просто не мога да си го представя още. Още ми е в шок, разбирате ли? Супер много се вълнувам, даже и не знам какво говоря в момента и съм... Страшно благодарен на всички вас, които ме гледате. Сега трябва да изкопаем малко отстрани на нашата къща, за да сложим цветята. Защото, както всички знаете, я мога да се слага само върху дърта, пък аз... Така си имам камъните, които стани на къщата. И сега имаме дърт. Слагаме си го. Ще сеем цветя. Как върна този дърт? Моля? Гадам този чар на този дърт. Оле, това ме бие, не искам да ме бие. Махай се, гадна животинке. Оле, колко такива ще трябва да пребия в този епизод? И сега реших да си направя стълби и от първият етаж да отиват към втория направо. Това ето тук махнах честа. Сложа още някакива блокчета. И слагам стълбата. Та-дам-та-дам! Вече имам стълби за втори етаж, чудесно. Всичко е прекрасно, качвам се и сам трябва да изкъртя покрива. И ето какво направихме, преместихме честа от другата страна на прозореца. Вижте колко е красиво, значи сега е малко по-симетрично, нали, имаме два честа от двете страни на големия прозорец в първата стая. След това се качваме нагоре по стълбичка и стигаме до втората стая, където имаме вратичка, тераса, розово легло и си го продължа с розов. И можете някои детайли, които трябва да се бипнат определено. Определено. Не ми се карайте, не ме бийте. Можете да ми давате идеи как мога да го доправя, защото
Чуйте се за цветя отстрани на втория етаж да направя по някакъв начин. Или да направя и пода на тераста розов. Как кажете вие какво мислите и дали ви кефят и тези външни стълби. От мен лично много ми харесват. Направо, ако искам да си легна, да си ходя втория етаж, ако искам да съм си с честовете, да си бърня към неща и да си влизам тук на първия, да си гледам. И това беше всичко за този епизод, надявам се да ви е харесал. Къщата ми не изглежда кой знае колко професионално или кой знае колко добре, така да го кажем. Обаче мен лично много си ми харесва и е първата ми така по-готина къща, вече с два етажа, с тераска. И знам, че има много неща за доуправяне, обаче с времето мисля, че всичко ще го правим и ще стане най-якта къща в сървъра. Така ли става? Да, съм сигурна, че моята къща ще бъде най-якта. Война на къщи. Започва. И това беше всичко от мен. Не забравяйте да се абонирате, да харесате това видео и да оставите коментар за нещата, които ви питах. И да се абонирате за Steamway, за Готика, техните канали ще бъдат отдолу в описанието. И бай-бай!